мнозинството од македонците веќе се сметаат дека се потемци на античка Македонија, благодарејќи пред се на државната политика, која во последните интензивно 3 години ја комплетно менува историјата на Македонија. Центарот на Скопје е наликува како еден Дизнелент или паркот на Астерикс во Париж што постои. Цела друга Македонија нема ни патишта не се прават, ни никакви културни настани не се случуваат. Значи, се работи за мене, она што се нарекува е на концепцијска карикатура на главниот град на Република Македонија. Значи, објаснението е благо речено малоумно. Оние кои што имаат стручно око или образование, кои ги гледаат овие работи, или се смеат, или ми приоѓаат како да ми умрел близок и ми изразуваат сочувство. Идејата на овие згради е да представуваат еден нов кулис, театарски кулис, за брза промена на идентитетот на народот. Архитект Мирослав Грчев е познат в Македонија като автор на националното знаме. Преди да стане преподавател в Скопския университет, Грчев създава градоустройствения план на Скопие и е кмет на Централната столична община. Само дилетант, само будала може да зборува за македонска култура, македонска историја во предисториско време, во неолит или во палеолит. Тоа во нормални земји би требало да служи како дел од пародии или комедии. Кај нас тие луѓе им даваат микрофони и говорници сериозно да зборат и да го срамат овој народ. Барокот во Република Македонија е врзан со во времето кога Македонија била српска колонија. И затоа јас велам дека во Република Македонија покрај процесот на антиквизација оди и процес на јгословенизација. Значи, од една страна гледате антички македонци, а од друга страна гледате југословени, а во идентитетот има некоја хумористична димензија. Македонија! На последните, да речеме, спортски навивања, тоа се гледа во еден парадокс, кај што навивачите ставаат шлем од античка Македонија и пишуваат на челото 4S. Јас велам, што сме ние, антички југословени. За мене јас тоа го нарекувам идентитетски циркус. Има и куриозни случаи, когато, да кажем, министер на вътрешните работи убедено ме убеждаваше, че всъщност живота на земята е започнал от това, че в Библията, така е било записано, е имало в началото и камък, и дърво, и македонец. И той е трил явно камъка и дървото и е тръгнал живота на земята. От 40-та до 90-та година имаше тук една голема полемика, чии се Кирил и Методий, чии е Свети Климент, чии е Гоце, чии е Јане Сандански, чии е Даме. И най-добра прекина со тоа што отидовме во античка Македонија. Вие ако погледнете, да речеме, самиот концепт на спомениците во Република Македонија, Свети Климент и Наум се 10 пати по-малечки од Александар Македонски. Веќе во учебниците, во академските изјави, во книгите, а масовно таму кај што до вчера пишувало дека македонците имаат словенско потекло, сега пишува дека македонците се потомци со античките македонци. Кирил и Методий, тоа се основополучниците на македонската книженост и култура. Македонија били со земја, античка. Император Јустиниан. Он е нели римски император, има голем допринос за нашата земја. Никој нормално не може да ви каже точно каква е врската помеѓу нас и да речеме Јустиниан. Значи се употребуваат историски факти, се мешаат со легенди, потоа во една пропагандна, но болна, патолошка кујна се претвараат во отров, пропаганден отров за македонскиот народ и се претвараат во бетон, во бронза. Доку отвориме учебниците в училиштата в Република Македонија,
ще видите, че самите учебници се пише как българите няколко пъти са окупирали Македония, как българите са били фашисти, личности от българската история, като почнем от Кирил и Методи, цар Самуил, брате Миладинови, Гоце Делчев, Тестина Мидовацаров, които там в техните учебници са представени като някакви македонци по националност, които не само са македонци, ами са борили против българите. През 2008 година се ражда тезата, че македонците имат истински живи цар и царица. Те останали на територията на днешен Пакистан след смъртта на Александър по време на похода му в Персия преди 3000 години. И в един момент, много усилено в македонското общество, се лансира, че е време роднините да се върнат. Някъде в Пакистан има едно племе, племето на хунзите, които са хора изцяло приличащи на днешните македонци. И че тяхният лидер желая да се върне и да види майката родина. Скопие беше обкичено като все едно, че пристига някаква световна личност. Цялото държавно ръководство бе строено на аерогарата. Червени килими, държавни коли и бяха посрещнати принцът и принцесата, които пристигат от далечен Пакистан, втората родина, така да се каже, на македонския народ. От Александър Навалу го чуваме аманетот по нашата душа и сърце. Добро дойдовте дома! Шеда на Македония! Бяха им отдадени държавнически почести, приети на най-високо равнище, премиер, президент и така нататък, разходени из цяла Македония, но това, което мене ме потреси, е, че се намериха и много обикновени хора, някои от които подариха на това кралско и царско семейство, македонска земя, защото казаха, не може, вика, българите да връщат на своя цар земя, а ние също си имаме наш цар, той трябва да си има земя в Македония. Знаете, вие имате един парадокс. От една страна, вие славейки го името на Александър Македонски и правейки се дека сте много голема нация, вие внатрешно ги отбивате сите други от себе. Ги отбиват и албанците, и турците, и ромите, и власите. И значи, наместо единство, вие правите неединство. Тук, според програмата на владата, трябва да бидат намени и институции, кои што се подполно инкопатибилни една со друга, да речеме Уставен суд и археолошки музеј. Што да го ставите во некаква телевизиска пародија, луѓето ќе се смеат само на помен на таква малоумна идеја. Меѓутоа, еве, ние ја живееме во реализација и тоа во зграда која што во само 7000 квадрати, во кој што не може да влезе ни дел од археолошкиот музеј, веќе сега чинат над 40 милиона евра. Какво обаче се случва с тези, които проговорят публично? Особено ако нарекат себе си българи в Македония. През 2007 в BTV репортерите ви разказахме за побой над българи от македонска агитка край плочата на Мара Бунева в Скопие. Няколко месеца по-късно това интервю е излучено в една от македонските медии в рубриката «Без коментар». Следват няколко бързи разследвания и на трима от българите са повдигнати различни обвинения. Въпреки протестите на международната общност, че процесите са политически, двама от героите във филма влизат в затвора за по 3 години. Можеш да бидеш сърбин, албанец, влак, циган, всек можеш. Ама вече като си българин, ти си предател. За вас, българите, трябва само един нож и да ве зарие некој в дзида. Българи, татари, умрете българи. Здравко Здравески е бивш командос от специалната част Лъвовете, създадена от Любчо Георгиевски през 2000-та година по време на въоръжения конфликт с албанските сепаратисти. Заговарах на знамето вентилаторо, кој не го признава да биде лавот, символот на българщината. След падането на Георгиевски от власт, Здравко пише писмо от държавната администрация, в което иска да се откаже от македонското си гражданство. Осъден е на 3 месеца затвор, а лежи общо 3 години. После това писмо ми ги чупа зъбите. Бев плуван
българско куче, българската майка да ви***. В Македония се чувствуваш българите с друга живот. Тук е комплекса на македонизма. Той знае, че произхожда от българското, но за да наложи този македонизъм, трябва да е най-жесток срещу България. Ако сакате да чуете лоялна македонска песна, пойдете в София или в Благоевград. Там ќе чуете повеќе македонски песни, отколку во Скопје. Овде е дефинитивно само песни од бивша Југославија. Секаде кето пишало во историческите и архивските дани, като българи, изтрива се и пише се Македонија или македонци. То не можеш да го избришеш. Как ще го избришеш? Това, което е част от твоята история. Няма кой друг да ни пази нашата история, освен самите ние.